Не вярвах, че ще го кажа скоро това нещо, обаче ударихме 1000 абоната. Здравейте на всички и добре дошли в този клип. Днес искам да си поговорим за нещо, което аз наистина не очаквах, че в скоро време изобщо ще ми дойде до ума да го кажа. То какво стана, взе че дойде? Този клип го правя напълно без сценарий, без нищо, просто е така, заставам пред камерата и започвам да говоря. Най-накрая вече мога да кажа, че заставам пред камерата, защото заставам пред истинска камера. Много се гордея. Ако трябва да съм честен, изобщо не очаквах, че ще стигнем 1000 абоната толкова бързо. Не заради друго, а просто защото в последно време почти не качвах клипове и изобщо не бях редовен. Някои други ютубъри биха започнали да се оправдават, аз обаче смятам да ви кажа каква е причината толкова дълго време аз да не съм редовен с клиповете. Последният клип, който съм качил до когато бях редовен, мисля, че щях да си изтрия канала, някъде ще сложа това клипче ето тук, ако искате да го гледате. И оттам нататък всичко се обърка. Почнах да качвам през една седмица, през 2 седмици, през месец. Горе-долу по това време Коледа започна вече да наближава. Аз си купих камерата, която исках да си купя, с която в момента снимам. И когато си я поръчах, си казах, добре, като си взема камерата, вече започвам да снимам по-сериозно, по-редовно, за да има повече клипове в YouTube. И така и стана. Спазих си думата и когато ми дойде камерата, започнах да снимам абсолютно всеки ден, за да мога да наваксам с тия клипчета, които съм пропуснал до момента. Да, обаче от този момент всичко тръгна срещу мен и аз не можех да правя нищо. Защо всичко тръгна срещу мен ли? Това е лесен въпрос. Просто всичко започна постепенно да ми пречи да снимам и аз не можех да си върша работата като хората. Първото нещо, което се развали, беше картата, на която записвам клиповете си. Казах си, окей, развалила се, ще си поръчам нова, няма проблем. Да, обаче я поръчах точно по време на празниците и стоях с тази умряла карта, може би, не знам, 2 месеца. След като картата ми се прецака, започнах училище, което означаваше, че не само, че вече не мога да снимам с камерата и трябва да снимам с телефона, ами трябва да се съобразявам и с училището. Да, обаче аз докато съм на училище, трябва да ходя и на работа, което попречи още повече. Значи, точно докато снимам и долу на улицата ще стане магистрала Тракия. Супер, няма що. Когато най-накрая дойде новата ми карта, на която в момента снимам, дойде и следващия проблем, който ще ми пречи да си върша работата като хората. Нека да ви запозная и с следващия проблем. Това е моя статив. Както виждате, той не е в най-доброто си състояние. Тук е лепен, има много тиксо и много секундно лепило. Тук отгоре също е лепен, като има два вида тиксо и секундно лепило и горещ силикон и не знам си какво. Също така тук от средата излизаше една пръчка, обаче тази пръчка е изкривена. Две части от единия крак липсват. Заключващите механизми... Да. Заключващите механизми са до тук. Механизми... Ало. Ми снимам тук. Разни други части просто мога така да си ги държа в ръката. Освен всичко друго, и главата на статива също пострада. В момента има капчица, секундно лепило или както там искате му викайте, горещ силикон и е овъртяна в 5 вида тиксо. И това всичкото е дело не на кой да е, а на брат ми. Така че, Мартинчо, ако гледаш това видео, бате, много ти благодаря. Аз, разбира се, съм си поръчал нов статив, обаче тъй като съм кръг, точно статива, който съм си харесал, го нямат в наличност. Аз съм го поръчал преди 2 седмици и точно преди да започна да снимам този клип им се обадих и им казах: здравейте, нали, тук имаме един статив, поръчам преди 2 седмици, обаче още го няма. Нямаме информация кога ще пристигне статива при нас, пък камо ли кога ще пристигне при вас. Което не ми вдъхва много надежда. Ама, какво да направя? Сега съм ми се оплакал, тъй като ако трябва да изреждам всичките работи, които ми пречат да снимам клипове, този клип ще стане 2 часа. Не знам точно кога ще мога да реализирам това, което сега ще ви кажа, защото вече имам карта за камерата и поне камерата може да снима нормално, но нямам статив. И в момента, ако видите как снимам, според мен хич няма да ви хареса. И това доста лимитира възможностите ми и се надявам в най-скоро време да си получа статива, защото, повярвайте ми, не е оферта да снимаш по този начин. Занапред смятам да правя доста повече клипове, свързани с темата коли. Също така смятам да правя доста повече скетчове. Моите просташките видеа спокойно и те ще си останат, няма да ги зарежа. Ако има хора, които се интересуват от фотография, видеография и фототехника като цяло, също мога да правя такива клипове, защото в момента аз минавам през цялото това нещо. Това е първата ми камера,
Едва му успявам да разбера как трябва да я използвам. За сега вече горе-долу фащам, обаче все още не е особено лесно. Но пък е къде по-яко и по-приятно и по-се кефа да снимам, защото в момента се виждам себе си. И знам, че съм на фокус, защото камерата ми е фокусирала на окото и не се притеснявам, че камерата ще фокусира на екзита там отзад и не на мене. Защото разбираш ли, майната, това е Sony. Sony майна. И тъй като аз супер много си кефя на моето Sony майна, мога да правя клипове за него, с него, пред него, зад него, отгоре на него. На мен това ми е интересно и ако това на вас също ви е интересно, защо да не правя клипове за това? Преди да приключа видеото обаче, искам да ви кажа едно тако голямо благодаря. Кой пак ми звънила, брат? Преди да приключа клипа обаче, искам да ви кажа едно такова голямо благодаря. Защото без вас нямаше да бъде възможно аз да достигна 1000 абоната и то даже ги достигнах без да качвам клипове в края вече там, като ги достигнахме. За което много се извинявам, разбираш ли ме? Разбира се, докато ги достигнете 1000 абоната си имаше както хубави, така и лоши моменти. Налагаше ми се няколко пъти да спирам, някой път по моя вина, някой път и изобщо не по моя вина. Най-гадното нещо, свързано с YouTube, което досега съм забелязал, докато ги направя тия 1000 абоната, със сигурност е това, че примерно правиш някакъв клип, по който хвърляш супер много труд, енергия, влагаш супер много ресурси и накрая качваш го този клип и към него не се проявява абсолютно никакъв интерес. Това е може би най-гадното нещо. В моя канал има доста такива клипове, които според мен са много добри, много време ми е отнело да ги направя и няма никакъв интерес към тях и само дето съм се занимавал да ги правя. Но такова е, няма какво да направим, продължаваме напред. Аз ще направя всичко възможно повече да няма такива спирания с клиповете, но просто някой път не зависи от мен. От тук нататък очаквайте много нови интересни клипове. Надявам се да ги правя и по-начестичко, особено след като ми дойде статива, защото аз така не обичам да снимам, както в момента снимам. Следващата цел за абонатите, която имам, е да стигнем 1300 абоната, докато дойде лятото. Може би сте видяли, че това вече съм си го сложил и като банер на канала. И се надявам този път, поне като стигнем целта, да успея да го сменя на време, а не като стигнем целта да стои още 6 месеца. Това беше човек клипа от мене, тъй като моя приятел ме чака там долу да слезна, да ходим на едно място. Аз трябва да приключвам този клип, за да не ме чака той още половин час, разбираш ли. Това беше от мен за този клип. Чао, до нови срещи и не забравяйте, ако има нещо, няма нищо.